Това ден продължава. Както обичам да казвам, стъпваме и днес на политическия терен, заедно с политолога и преподавател в Софийския университет Ружа Смилова и Валерия Велева, главен редактор на Епицентър БГ. Здравейте и добре дошли, Дана. Здравейте. Изцяло женски формат. Да. Любопитно ми е да ви чуя. Тук случай 8 марта или какво? Далече още. Добре. Но ми е любопитно да ви чуя как виждате настоящата политическа картина. Ротацията смятате, че по-скоро ще се случи. Или пък напълно релевантна е хипотезата за предсрочни избори и 2-1 с европейските. Заповядайте. Да, много са аргументите, с които по-скоро гледам оптимистично на това, че политическата стабилност ще бъде закрепена след една успешна ротация. Разбира се, преди тя да се случи, ще има разтръскване на политическия терен. Нещо, което предвидихме още когато така, нещата изглеждаха съвсем спокойни. Ясно беше, че няма как ротация. Да, това, тази иновация. Говорихме, ще има или няма да има трусове. Видяхме, че трусове вече. И мисля, че още тогава казахме, че няма да мине без трусове. Виждаме ги тези трусове, а и те имат добро основание, тези трусове, доколкото беше сформиран един странен кабинет, асиметричен доста кабинет, без това да бъде скрепено с коалиционно споразумение. Продължаването на съществуването на един кабинет следва да бъде урегулирано с някакви ясно разписани правила. Това беше смисъла на, може би, неудачно на звания документ меморандум, но така или иначе ми се струва, че за да имаме по-голяма предвидимост в политиката, по-голяма стабилност на политическата сцена, е необходимо да има някакво споразумение. Да. Какво е съдържанието на това споразумение? Че... подлежи на допълнително обсъждане. Госпожо Валева. Абсолютно се солидаризирам с мнението на госпожа Смилова, точно така. Само искам да кажа, че ще бъде една трудна ротация. Няма да е така безоблачна и безпроблемна, както очаквахме. Тепърва ще видим отговора на ГЕРБ, а той никак няма да хареса на ППДБ. Това тяхно така съжителство, бъдещо съжителство, ще бъде трудно. И най-важното, че ще бъде много трудно подписването какъвто и да е на какъвто и да е документ. Аз подозирам, че в момента ГЕРБ готвят свой вариант на така наречен меморандум. Изобщо тази дума не може да бъде използвана в ситуацията тогава, когато става въпрос за коалиционни отношения в една управляваща формула. Меморандум не е точната дума. И никак няма да бъде лесно. Кой ще спаси положението, извинявам се за израза, Габриел и Денков или някъде другаде, точно измежду лидерите на формациите ще се търси разковничето? Нека да кажем, че Габриел и Денков са функция на партиите, които ги подкрепят. Колкото и да от тях те да искат да играят самостоятелна роля, те нямат такава роля. Разбира се, те имат тази роля да предоставят оценката за министрите. Но какво ще се случи от тук нататък? Ще решават партийните централи. А както виждате, след предоставянето на този меморандум, от тогава няма никакви комуникации между ГЕРБ и ПП. Питах, да. Да, има нещо, което се случи в уикенда, че Кирил Петков вече каза, че външният поста на външния министър вече не им трябва. След като само допреди няколко дена този пост едва ли беше на живот и смърт. Голяма битка беше между голяма тях и ГЕРБ. Изведнъж решиха, че не им трябва, което говори за абсолютната безпринципност в тези отношения и за поставянето на лични интереси над интересите на общото управление. А не може ли да се гледа в посока на това, че явно няма да се разберем, трябва да се отстъпи и да се случи тази дори ротация? Дори така да бъде, във всяко нещо трябва да има мотив в политиката. Добре, не може един път да кажеш, не, поста ни е на всяка цена, ни е на живот и смърт, ни е важен, защото Ники трябва да пътува.
След което да кажеш, ама не, вече този пост не ни добре, трябва. Добре, госпожо Смилова. Защо е трудно подписването на такова споразумение и защо не видяхме подписването на коалиционно споразумение през миналите 9 месеца, макар да имаше заявки, че това ще се случи още през юли миналата една година. Една от хипотезите е, че ГЕРБ са нямали интерес от това. Точно така. А моята хипотеза, аз я изказах тук преди, може би, месец, че ГЕРБ не бяха решили дали искат или не искат да бъдат част от това правителство. Общо взето, проверявайки дали то ще сработи, ако сработи, може би тогава да мислят за евентуално формализиране, по-конкретно разписано, с по-ясни правила и ангажименти на участието. С ротацията моето очакване беше, че ГЕРБ ще припознаят по-отблизко това правителство като тяхно също така и ще са по-склонни да участват в договаряне на параметрите на сътрудничеството, приоритети, механизми и всички други неща, които са неразделна част от всяко едно коалиционно споразумение. Сега, дали е имало комуникация между ГЕРБ, СДС и ППДБ преди пускането на този меморандум? Сега, меморандум е, може би, дума, която просто не се разбира в... Не е част от български език, така да го кажем. Не е публичност. Иначе смисъла на един такъв документ записка, е паметна записка да. За заявяване на позиции. Между две или повече страни. До това така, е тук нюанса. Това беше предложение за меморандум. И оттам дойде между другото да. Сърдитото поведение на някои формации. Не е удачно да се използват думи, които нямат, как да кажа, обръщение в български език и няма споделено разбиране за тях. От тази гледна точка беше грешка да се нарича той проекто документ, защото той реално не е документ преди да меморандум, бъде подписан, да. Меморандум. Извън буквализма, това отделно, да. Отделно от това, не съм сигурна, че комуникация течеше между двете договарящи се страни преди излизането на този меморандум. Напротив, това, което аз имах като впечатление, че комуникацията основно течеше през медии, като и двете страни казаха, ние търсим възможности, но някак си възможностите ни се изплъзват и всъщност не се срещаме. Нямаме пресечна точка. И това беше наистина тревожен сигнал, дали ротацията ще се случи. Защото за да се случи ротацията, ясно, че трябва да има интензивна комуникация сега, и разбирателство. Очевидно тя липсва и към момента. И към този момент, смятам, че меморандум беше причината, беше, може би, някаква реакция от едната страна за това, че не вижда такава комуникация. Очакваме утрешния първи пленарен ден за седмицата. Подозирам, че ще чуем и Бойко Борисов по темата в кулоарите на парламента. Искам към цялата картина да присъединим и изявлението на Ахмед Доган, почетния председател на ДПС. Всички знаем, каза той, че на евроизборите гласува предимно твърдия ни електорат. Вашата задача е да разширите периферията, да покажете тежестта и престижа на ДПС на фона на властовите недоразумения и ротации на управляващите. Трябва да ни е ясно, че едни предсрочни парламентарни избори по формулата 2 в 1 може допълнително да дестабилизират страната и да предизвикат наказателен вот с непредвидими последици. Доколко знаково е това изявление и доколко ще рефлектира наистина на политическите лидери? Първо, оценката е абсолютно точна. Наистина всички анализатори, всички социолози казват, че на тези избори може да се получи, на евроизборите може да се получи наказателен вот и че ще има така, ще имат превес, може би, националистическите формации, ще има недоволство. Така че в това отношение Доган е прав. Сега, по отношение на избори 2 в 1. Нека да кажем, че тази опасност не е от опасност, казваме в кавички, защото изборите не могат да бъдат опасност. Те са елемент от демокрацията. И ако ситуацията наистина е непреодолима в отношенията между двете основни политически сили, ние ще се изправим пред избори. Тоест, сценарият не е отминал изцяло. Не е отминал. Да. Наистина не е отминал. И не случайно ви казвам, че от отговора на ГЕРБ ще зависи дали ще вървим към избори или не. Ние все още нямаме го този отговор към този момент. Обаче Христо Иванов в Панорама, ако не се лъжа, каза, че с Бойко Борисов са се чули. Да, са се чули, но от този момент разговори. Няма никаква... Няма. Тоест, наистина утре ще очакваме какво ще каже Бойко Борисов в този смисъл.
Няма обаче, понеже госпожа Смилова каза, че тя е очаквала ГЕРБ да имат по-голямо споделено участие в подкрепата на това правителство. Нали така ви разбрах, госпожо Смилова? Да, да се ангажират. Това обаче означава срещу подкрепата на правителството да имаш вътре лостове за влияние в това правителство. А това означава, вероятно, участие в Министерския съвет, участие в състава на областните управители, изобщо участие в цялата, в цялата управленска структура. Такова в момента ГЕРБ няма. Те имат един министър, няколко замминистри и няколко замобластни, примерно. Сега случая с вътрешния министър Калин Стоянов. Случая с вътрешния, нека да не го коментираме. Този вътрешен министър не могат да си го разделят, както и да е. Тоест, за да има споделено участие, за да има споделена подкрепа, трябва да има споделено участие. И не случайно в събота, в уикенда, Борисов казва, след като те искат 50 на 50 за ръбът, ние ще искаме 50 на 50 за министрите. И наистина, в момента ГЕРБ са в... те са в по-добрата кондиция. ПП в момента са в слаба позиция. Те са сложили на масата нещо, което всички оплюха. Всички казаха, че нито като тайминг е окей, нито като съдържание е окей, нито като форма, нито като изобщо като вид на комуникация между две политически сили, които би трябвало заедно да управляват страната. Тоест този меморандум беше автогол в вратата на ПП. И те не могат да излязат от тази ситуация. Те в момента са в позиция да се обясняват, да казват как този меморандум не е ултиматум, но той е ултиматум, тъй като на пета страница се казва, ако не приемете това, ние отиваме на избори. Даже вътре в самия меморандум пише, че господин Денков трябва да стане и външен министър. Ама заявките им след това са други. Те чакат корекция. Тоест ние в момента имаме един документ черно на бяло. След което имаме вербално надграждане на този документ, където някои неща ги оттегли Кирил Петков. Но най-важното е, че тогава, когато имаш да подписваш такова споразумение, другата страна трябва да отчиташ интереса на другата страна. Иначе става, че ти действаш на принципа на авторитаризъм, на тоталитаризъм, на диктат. Това не е демократично. А в текста на меморандума ясно е казано, че това е предложение за старт на разговори. В този смисъл е меморандум of understanding, т.е. някаква заявка на позиции, която след това подлежи на договаряне в случай, че бъде разписана. И корекция. Разбира се, и на корекция. А между другото, ако се използва думата ултиматум, тя се отнася единствено и само до заявката, която е ясно посочена на пета, мисля, страница в меморандума, а именно, че в случай, че няма договореност за параметрите на общото управление, приоритети, механизми, принципи и така нататък, тогава ППДБ не са готови да продължат да управляват. Това е смисъла, а не по който и да било елемент от съдържанието на меморандума. Съдържанието на меморандума ясно е заявено, както в самия текст, така и след това от Кирил Петков и от Христо Иванов и от други говорители на тази коалиция, че подлежат на договаряне. Подлежат на дискусия, на промяна и на договаряне. Между другото, един лайт мотив, който върви по студията, абсолютно не обичава обосновано, според мен, на база на текста на меморандума. Нека да кажем, че текста на меморандума е много тежък за четене и не може да се очаква масовата публика да се запознае с 10 страници правен текст. Лайт мотива е 50 на 50 разпределение. 50 на 50 разпределение 50-50. На отговорността за излъчване на регулатори. Съвсем не значи 50 на 50 разпределение на постове. Те първо ще видим какво ще се разберат. Това е много важен елемент, тъй като отговора на Борисов беше, след като вие искате 50% от регулаторите, да, аз искам 50 на 50 министри. Значи ППДБ не искат... Ама ако се възприема така, наистина, буквално...
Вижте, адекватно има, има аргумент защо, ако ГЕРБ са по-ангажирани с правителството, трябва да искат и по-сериозно участие. В края на краищата носиш отговорност за нещо, в което имаш част. Така че тук аргумент има, но няма аргумент за това, че когато искаш отговорна процедура, ясна процедура, прозрачна процедура и неполитически лица като номинации за регулаторите, това тук да има е... един контраргумент, в кой е в БНБ? Темата за неполитически лица, тогава, не, когато слагаме точно така... Значи, Андрей Гюров е първият, който дава много контраргумент на думите на Кирил Петков. Да, защото не бяха договорени параметрите. Имаме и Десислава Атанасова в Конституционния съд. Така че от двете страни имаме нарушение на неписано правило, което е добре да бъде записано и да се следва, е, че ще се номинират хора с неоспорими качества, експертни, с морален интегритет и независимост, доказана в миналото. Те а не първо, аз за това се усмихвам през последните две минути, просто защото ще го наблюдаваме те първа този разговор и договаряне. Най-неприятното е, че в цялата тази ситуация в коментарите между политиците излиза, че политици започват да номинират и изобщо да пускат в публичното пространство имена, възможни имена на главен прокурор, което е абсурдно и недопустимо, защото няма начин как политик да споменава име на някой човек като във функцията на главен прокурор. Това означава, че изобщо не се спазват принципите на демокрацията, принципите на конституцията и наистина принципите на независимостта на властите, които са залегнали в конституцията. Ето, ние го наблюдаваме като резултат. Точно сега, пускането на име на главен прокурор от Христо Иванов означава точно погазване на тези принципи. Ама тук трябва да се върнем тогава и назад във времето, за да видим какво е било. Ама защото не искаме да се случва това назад във времето. И нека да бъде нещо ново, а не да повтаряме това, което е назад във времето, за което сме го отрекли. Това има смисъл да се разберат върху принципи и да се подпишат по тези принципи. Както виждате, че в момента, в който говорят за принципи, те всъщност вадят имена, което не е окей. Дами, много ви благодаря за този анализ. И моят извод е, че в този анализ, който направихте вие, аз модерирах като разговор, всъщност се видя, че и от всички страни има какво да се, точно така, да се работи. И какво да се очаква. Точно така. Защото резултатите от досегашната работа на регулатори, на Висш съдебен съвет, на прокуратура, те първа ще видим, са очевидни за всички скандалите, които тръсват държавата. Между другото, продължаваме да коментираме и да, от нотариуса до 8-те джуджета, време на комисия в парламента. Това е тема, която набива да остава наистина така в периферията, за да стигнем до някакво наистина, до някакъв резултат, до някаква промяна. Благодаря ви още веднъж, че бяхте тук. Благодаря. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред до 12.